Здравейте отново от Бобен Autocredit. Замислили сте се какво ви трябва за едно прекрасно пътуване? Перфектна дестинация, подбрана компания, компилация с любими парчета и спокойствие в купето, докато пътувате. Как да си постигнем това спокойствие, ако пътуваме с двуверото купе, с малък багажник, а имаме прекалено много техника и аксесуари, които трябва да прехвърлим с нас? Решението на този проблем е сравнително просто. Кутия за багаж като тази, монтирана на покрива на автомобила, ще ви позволи да съберете по-голяма част от багажа си в нея и така в купето ще успеете да систематизирате само най-важните неща, а в кутията да останат тези, които ще ви трябват чак когато пристигнете. Кутиите за багаж увеличават драстично товарното пространство в автомобила, което означава, че дават повече простор за пътниците, возещи се в него. В кутията си за багаж можете да приберете почти всичко, от ски и сноуборд до дрехи и обувки, без да се притеснявате, че ще се намокрят, изцапат или изчезнат. За да прецените каква кутия за багаж ви е нужна, трябва да отговорите на няколко въпроса, които ще ви насочат при избор. На първо място трябва да определите типа на захващането й, като проверите дали автомобилът ви има заготовка за багажника на покрива и каква е тя. Възможно е това да бъдат специално предвидени за целта отвори в колонките на тавана или надлъжни релси върху него, на които се закрепва кутията. Второто нещо, с което трябва да се съобразите, е типа на превозвания багаж, мястото, което е необходимо за вас и семейството ви за едно пътуване и задължително да се съобразите с предписанията на производителя за максимално допустимо тегло на нещата, които ще транспортирате. Отговаряйки на тези въпроси, лесно ще добиете представа за нужната форма, размери и функционалност на вашата кутия, както и да подберете правилните монтажни елементи и аксесуари за нея. Естествено, за всички детайли около това ще бъдете подробно запознати от предоставената от производителя информация, като ние ви съветваме да изберете такава, позволяваща отваряне с една ръка и максимално лесна процедура за монтаж и демонтаж. Всички качествени кутии за багаж на реномираните производители се проектират от инженери и дизайнери, които внимателно проучват поведението на кутията при движение на автомобила. С други думи, оформят кутията така, че да предизвиква колкото се може по-малко въздушно съпротивление и да генерира минимално количество шум от преминаващия покрай нея въздух. Естествено, избира се най-добрия баланс между функционалност, вътрешен обем и въздушно съпротивление. В следващия материал ще ви запознаем с стъпките и особеностите за монтаж на избраната от вас кутия.